Здравейте, приятели! Днес на 20 юни 2026 година. Качих се отново в малко по-високите части на Родопи планина и буквално от колата, от джипката видях ето тази. Вижте, това е дъбла манатарка в много добро състояние. В момента и бодовата е излязла, но не знам дали ще стигна до нея, а пък тази, да я видим. Да. Тази е по-старичка и вижте шапката как е добила едно плоско състояние. Ето това е плодоносния слой, който вече може да пуска спори. Добре е да покриваме мястото, в което сме извадили гъбата, да не загнива мицела. Тук е валяло преди 2 дена така обилно и усеща се влага, така че се надявам да наберем манатарка. Дайте палец нагоре и ви желая приятно гледане. Имаме лети гълъбка. Бронзова манатарка. Палец нагоре. Прекрасна манатарка. Тежка, хубава, плътна гъба. Много съм благодарен, че успях да я намеря. Сам съм тук в гората. Ето, приятели, успях да намеря още една, да ви покажа самото място. Предимно бук има тук, смесена гора, но дъбгавър. Това, което забелязвам, има голямо разнообразие от гъби. Тази е много хубава. Супер. Намерих и няколко бронзака, намерих и една стара, но не съм я снимал. Това е дъбла манатарка. Супер. Благодаря. Спокойно, приятно. Вижте каква гъбка. Една перфектна манатарка и една силно отровна пантерка. Съмнително на близко разстояние, една от друга. Първо качество, малък бебок. Въпреки че двата вида гъби са на близко разстояние, отровата на тази приличаваме на пантерка,
не се предава на случая дъбовата манатарка, тъй като са напълно отделни видове. Толкова много видове гълъбки, толкова красиви, различни. Младо плодно тяло на, вижте, бисерната гъба. Условно ядлива гъба. Брезовка в напреднал етап на своето развитие. Даже тук има още една, тя пак е още по-напреднала. Води се добра ядлива гъба, не толкова колкото манатарката, но все пак става. Ето една гъба, която е достигнала своята пълна зрялост. Вижте плодоносния слой колко е тъмен вече. Ето, да ви покажа, това е манатарка. Такива гъби е добре въобще да не събирате. Пълна е с черви и по този начин гъбата се размножава. Оставам я. Огромна гъба. Тук съм доста по-навътре вече в самата гора. Оставям я да пуска споди, само ви я показвам спрямо кошницата. Уникално. Уникално. Тихо, спокойно. Предпочитам когато съм с хора, но това е положението. Успях да намеря този път нещо по-добро. Нещо, което търся. Първо качество. Това е. Топ. Тук се е изтичала водата и виждам няколко гъбки. Сега ще ви... даже още няколко. Тази не я видях. Малко пече. Имаме наклон, но... Благодаря. Ето. Голям кеф. Благодаря. Хайде да ви покажа още нещо. Трябва да се огледам хубаво тук. Моля. Топ гъби. Не показвам всичко, тъй като тук има доста стари гъби, никой не е минал. Самото място е доста далече от... Гледайте каква гъба. Тежка. Хубава е. И има гъбки. Има много големи, но преминали. Много хубави гъбки намерих. Тук обаче наклона е уникално голям. Тук се е изтичала вода. Я гледайте. И не само тези, сега ще ви покажа и други. Ще мога да ги взема, ето. Начупих. Сега ще ви покажа още, гледайте внимателно. Искам само да гледате. Гледайте. Не правя прекъсване. Искам да ви покажа още наклона е. Сега ги видях, даже видях само тази, обаче до нея има още една. В момента гъбата тук плододава. Ето я. Основно дъбова манатарка, въпреки че излиза тук в бука. Тук предимно е бук. Като се навеждам и като си вдигам главата е малко причернява за някакви секунди. Ето супер гъбки. Чай да погледнем тук мястото. Искам да погледна тук още за половин час. Ще да видим дали на друго място си мисля, ама не знам, доволно е. Благодаря. Дайте палец нагоре, ако не сте дали, ако имате желание се абонирайте за канала ми. Всичко добро. Ето ми е кошницата. Вижте колко чисти гъби са. Който разбира, гледайте. Знае. Така, тук наклона не е за ходене.
Просто гледайте. Една гъба, втора, трета. Още една виждам, но просто това, което забелязвам, тези гъби